Здравейте! Маги представя плъшки бутчета селда, а аз съм Сандра и ще ги приготвя за вас. Най-напред бутчетата се подправят с морска сол и черен пипер. Слагат се в плитката вичка, заливат се с бялото вино, покриват се с фолио и престояват на студено в хладилник за около 2 часа. След това, заедно с готварското фолио, се пекат на тих огън до пълна готовност. После се допичат без фолио до златиста коричка. През това време в дълбока тенджера с вместимост 3 литра се изсипва 3 чайни чаши вода и щом водата заври, в нея се пускат 2 купчета пилешки бульон Маги. Във водата се изсипва елдата и се вари за около 15-20 минути, докато омекне напълно и попие цялата течност. Лукът се нарязва наситно и се задушава в горещия зехтин, заедно с накълцаните скелитки чесън. Важно е да се използва подходящ за пържене зехтин, какъвто е рафинираният. Доматите се цепват в произволен край с остър нож и се поставят цели във вряща вода за около минута. Това спомага за лесното обелване на доматите. След като са обелени, се нарязват на купчета и се прибавят към задушените лук и чесън. Сместа къкри около 10 минути на котлона, докато течността на доматите изври. Доматената смес се прибавя към елдата. Бутчетата се поднасят топли, гарнирани с елда. Маги ви пожелава добър апетит!